Здравейте и добре дошли в днешното видео, където ще гледате как съм хакер в GTA 5. Точно така, правилно сте чули. Ще опитаме да хакнем банка, да караме гигантски самолет и, разбира се, да източваме кредитни карти. Преди да започнем, ако искате още подобни видеа на GTA 5, не забравяйте да шубите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Също така, ако имате предложения за някакви модове в GTA 5, може да ги напишете долу в коментарите, а сега да започваме. Първото нещо, което искам да хакна, е собствената си кола. И мога да и активирам алармата. Добре. Мога и да я отключа. Така. И вече колата ми е отключена. А мога ли да я заключа обратно? Я да видим какви други неща имаме. Да, мога да я заключа. Да пробвам да се кача. Няма, брат, че заключено е. Не! Когато си заключиш колата и след това я счупиш, за да я отключиш. Само аз мога да го направя това нещо. Мога да направя и бърнаут. Добре, да видим. Давай, количке. Мръс на газ. Само да не спука гумите, ей. Да не спукаш гумите, ей, че са скъпи. Мога ли да го прекратя? Спри на секундата веднага. Оле, боже, колата ми. Какво направих? Май си замина. Не ми давай да се кача. Мога и да я накарам да ускори. Еми, с богом, количке. Пътувай. Оле-ле, това щеше да бъде брутална карма, ако беше тръгнало насам. За една бройка. Друго какво имаме? Да изкапем двигателя. Да, ще бъде хубаво. Че ми наду главата вече. Аба аз започнах да хакерствам, обаче не се преоблякох като такъв. По-добро от това да съм поп, който е хакер. Мисля, че няма такова. Тази врата обаче не подлежи на хакване. И не знам защо е заключена. Така, освен съсипване на двигател, имаме и ремонт контрол. What? Има и сигнал. Въй, това е много яко. Само че тази порта отново не се отваря. Много странно. И това са всичките неща, които можем да направим на колите. Много ми е чудно дали мога да я управлявам, докато вътре има хора. Дали ще мога да се сгазя себе си? Да, и връзката се прекъсва. Мога и да взривявам електрически табла. И попа си крие дистанционното вътре в джоба. Добре, добре. Готин поп. Освен това, ако натисна тап, може да видите, че оръжията изглеждат по съвсем различен начин. Това е защото хъда от Watch Dogs се прехвърля в GTA. Само не знам защо нямам абсолютно никакви патрони. А тука някакъв пич е решил да ме стреля. Показва, че имам, превключвам на оръжието и моментално изчезват патроните. Готино. Помощ! Спасете бедният поп! Я чакайте да си хакна някоя кола. Опаля. Мога ли да тичам и да отключвам? Да. Взимам си го и се махам от тука. Чоня пич иска да ме тормози много. Добре, какви други неща мога да направя? Нека разберем. Мога да блокирам пътищата. Това е много добро. Чайте, мога ли да ги махна? Да. Също доколкото виждам, мога да си направя светофара в зелено. Само че нещо NPC-тата, това зелено не им повлия много добре. Какво стара, бе? Аз мисля, че нещо друго активирах току-що. Чакайте, по-добре да се разкарам от тук. Това няма да свърши добре за мен. Мога и нещо друго да направя. Да включа камерата от самия светофар. Здрасти! Ще ви помахам от колата. Така да е, бе, дит, как показах среден пръст. И това са двете неща, които можем да правим със светофарите. Ще бъде готино, ако ме подгони полиция и вдигна тия барикади. Видях банкомат! Чакайте! Мога ли да го хакна? Искам да изкарам някакви бързи пари. Безплатни пари! О, това е брутално. Дай тук. Разваляха се.
Дай! Дай насам! Абе, само за мен са, бе! Разкарайте се от тука! Това са моите пари! Моите пари, разкарайте се, бе, гадни хора! Друго, освен безплатни пари, мога и да го взривя. Добре, това са единствените две неща. Ай сега да го взривя. То пич, защото много взима. Мирай! Зерник! Още си жив, така ли? Ще крадеш още пари ли, бе? На попа парите ли ще крадеш, бе? Той удари поп! 911, state your emergency, please. Hello, yeah, someone's shooting. То пич! Се обади! На полиция! И му изгорях телефона на ушенцето. Свъдор малък. Много ми е чудно, ще успея ли да хакна банка? Дали ще мога да управлявам самолет? Единственото нещо, което ме дразни в този мод са, нали, хилядите неща, които излизат на екрана. Но няма как. Ако ще сме хакер, трябва да можем да хакваме абсолютно всичко. И друго, което се замислям, че мога да пробвам, е да хакна полицията. Опаля. Паркираме точно пред нея. Ние сме светец и идваме да я осветим. Оле, майко, банкоматчетата могат да ръсят много безплатни пари. Но аз искам нещо друго. Аз искам големият сейф. На тоя сега ще му изгоря телефона в ръката, Герица. С силите ми дадени от Господ, аз те хаквам. Мади. Ай, пичо, е спокойно, бе, нищо не е станало. Какво се напрегнахте, па и вие? Гледай как всички мене ме гледат. Господ го наказа човека. Ха, отвращавам те, как бе, аз съм светен човек. Със силите ми дадени от Господ хаквам и тази врата. Просто се блъскам в нея и отварям така. Мога да взривя принтера. Какво е направил миличкия принтер, за да го взривявам? По-добре да не го пипам. Добре, нека слезем надолу. Ето така. Маре, моля ти се, позволи ми да хакна този сейф. О, не! Не мога! Аз съм фалшив хакер. Не мога да хакна сейфа. Еми, ние сме менте хакер. Не можем да ограбим банката и да отворим сейфа. Господ не дал толкова сили. 911, please state your emergency. I don't know what to do. Where can I go? Please, save us. Какво стана, бе? Той е пусна репорт до мене. Дебелата! Олеле! Я чакайте същност. Искам да остана тук, за да ме подгони полиция. Давай, давай, подгони ме. Искам да видя какво ще стане. Ще си седя в зоната, готово. Това е готинко. Така. И чакаме полицията да дойде. Тази жена, какво ми зяпа колата? Качвай се, бе, мадам! Мале, щеше да я босте колата. Добре. Ето ги ченгелите. Елате, пиленца. Ела тук. Ела, ченгел гаден. Давай. Опитай се да минеш. Раз, два, три! Оле-ле, той го прескочи. И... А сега се опитайте да минете. Гадове, те пеша! Господ ви праща среден пръст. Но пеша няма да ме хванете никога. Айде, до свидания. Това беше доста елегантен завой, бих казал. С тая барака, която съм взел, малко ще ми е трудно да си измъкна. Ама ще се справя. Направо карам към полицията. След като спрат да ме гонят, да влизам да ги хаквам. Ето, че и това се случи. През болницата минах да сгазя някого човека. И да опитам да направя скока, който се получи... 50-50. Уу, мога да експлодирам и такива за вода. Добре, каква е логиката? Те да нямат чипове случайно. Пък не мога да хакна банката. Аз ви казвам, аз съм менте хакер. Всякакви глупости мога да хаквам, но не и банки. Осветлението мога да пипна. Какво точно мога да му направя да го изгоря? Добре, това е готино. За през нощта така мога да плаша хората по улиците. Някой си върви като по страшните филми, осветленията започват да гаснат зад него. Само да мина през полицията. Здравейте.
Сапа, защо ме подгониха? Гледа, аз съм с нож! Ай, сега да видя какво ще ми кажете и дали ще ме застреляте. Вие гадни, мизерни полицаи. Сега ще ви изгоря лампата. Оле-ле, ама то ги трясна тока тия по главите. Не съм аз. А така, бягайте! Бягайте! Духовете идват. Няма да видим. Мога ли да изтрия досиетата на най-големите престъпници? Мога да хакна някаква камера, която е вътре. Оле-ля. И да гледам... Майко мила, мога да зумна толкова много, че даже и през вратите да гледам. Аз съм ултра мега гига хакер. Мога да гледам и отвън. Добре, това е счупено. Ами другата камера? Аха, това е сегашната. Мога да си направя селфи с тази камера. Или отново да гледам вътре. Или... О, тук има бронежилетка, това не го бях видял. Нека си я взема. Благодаря. Тук отворено ли е? Не отворено. Демит, не мога да отворя полицията, защо така? Само камерите. Очаквах повече неща да мога да правя поне в полицията. Ми, остана да отидем на летището. Няма яр контрол. И ме подгони много полиция. Добре, това ще трябва да го махна с мод. Че... Не го бях предвидел. Ето там горе има някакъв огромен самолет. Обаче на мен идеята ми е дали ще мога да направя нещо с тези малките самолетчета. Не, с малкия самолет не мога да направя нищо. Ами този големия мога ли да го направя? Въпреки че... Що малък не мога... Не би трябвало да мога и голям. Стой тука! Да не тръгнеш да излиташ, ей мизерник! Уля-ля! Еми, него май ще го паркират. Не мога да го мръдна. За жалост. Има нещо, с което искам да се позабавлявам. А това е именно опцията да правя лошо на всички коли около мен. Като да речем, всички да ускорят едновременно и да се напомпат с тежка газ. Гледайте само какво става. Оле-ле, майко! Някаква пълна лудница, какво друго имаме? Бърнаутфът! Давайте! Замърсете въздуха колкото си искате. Еми тия коли, които са по таван, малко трудно ще бърнаутфът. Ай, стига толкова. Гледай! Не, ама то гърми! Моята преди, що не гръмна? Това няма да свърши добре. Добрата новина е, че са направили модът така, че не постоянно, когато съм на този мод, да вървя и да взривявам, а само където съм го активирал. Така, както виждате, в момента колите са си нормални. Какво друго имаме? Звуците на алармите. Или просто алармите, аз как го казах? Blackout! Това трябва да го направим през нощта. Да. Еми, нека изчакаме да стане нощ. Вече е достатъчно тъмно. И можем да изгасим тока на целия град. Бум! Нямам фарове обаче аз на колата. Счупих си ги. Его! Стой малко, приятел! Искам да ти взема колата, че на мене ми е тъмно. Той е блекаут. Добре, защо сега се надяна в мене? Стой! Трябват ми фарове! То дори и с тях е много тъмно. Абе, пак се вижда нещо. Уля-ля. Представете ли си да сте навън и изведнъж да стане и така пълен мрак? Това ще бъде наистина много плашещо. Его! Аха, добре, върна се най-после тока. И това са всичките неща. Реално от този мод. Очаквах да мога да хакна банка. Ама уви не мога. Мога да пробвам с бензиностанция. Ето, тук знам, че имаше една бензиностанция. Да, ето имам. Така. И задължително, нали, такава с магазинче. Мога да експлодирам телефона отвън. Лампата. Влизаме вътре. Имаме банкомат. Който даже и него. Тази камера мога да я хакна. Добре. Тук какво ми изписа? Да си купя, предполагам, от тия, нали? Нямам пари.
нямам пари, като ограбих банкомат. Нещо не разбирам. И... ау, мога да взривя това отгоре. Да използвам компютъра или да ги експлодирам. Еми, ако ги експлодирам... дали ще получа някакви пари? Я да видя. Взривих абсолютно всичко. Като гледам това, пари няма да изплюе сейфче. Ще седи затворено. Еми живи и здрави. Та хора, до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още подобни, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и, разбира се, да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!